Здравейте хора, аз съм Shadow69 и както помните, миналия епизод ви обещах да напишете в коментарите какво искате да направя този епизод. Само че така се наложи, че трябва да ги снимам двата епизода в един и същи ден. Клип номер 2 и клип номер 1. Клип номер 2 и клип номер 3. Обърках се. Клип номер 2 ще го кача на 6, а клип номер 3 по-късно. За това, че много се извинявам, но така стана. Просто не съм искал, но този епизод ви казах, че ще експлорваме някоя пещера. Тук намерите една пещера и ще видим да в нея. Да видим, дано да е голяма. Все пак се извинявам се все пак. Трябваше да ги снимам в един и същи ден и така се получи, че това път категорично обещавам следващия епизод. Напишете в коментарите на този клип за следващия епизод. Обещавам и този път категорично. Следващия път наистина ви, че ще каквото напишете в коментарите, него може да направим. Малко изстом да съберем. Тук вече няма друго. Трябва да се направят факли. Трябва да имам дърво. Значи сега и за миналия клип ви казах, че може да снимам влог с един приятел. Все още няма да му спомням името, но да, още не е решил, все пак в един същ ден снимам клипа и знаете или не знаете. Окей. Как може? Просто направо ще факли. Значи са тази вода. Малко факли да се направим. Точно 64. Просто съвпадение. О, боже. Сериозно. Умирай. И може да почна да правя стримове. Само че сега трябва да намеря приложение за телефона все пак, с което да стримвам, защото пробвах с няколко, но не стана. Ако знаете някой, което може да стане, ми го предложете в коментарите, ако искате да стримвам. И това ще не от клипа, не?
приказките ми много мънкам нещо, не. Аз по принцип не съм толкова приказлив, ама... Все пак не мога сам да играя и да мълча. Трябва да го приказвам, но не го приказвам. Пак не спрямвам. Да ви кажа по-точно едно нещо. Имахме да казваме едно стихотворение и госпожата ни по литература вика едно момче от нашия клас да каже и той казва, добре, ще дойде да го кажа. Той само излиза и казва заглавието, и казва и първия ред и казва, госпожа, само това знам. Ама само може да не звучи смешно, ама тогава едно такова смешно звучеше. Не знам защо. Всички почнахме да се смеем, като луди. Особено качество подиграм, обаче не ученици подиграм. Просто беше много смешно, пък тогава и мене накара да кажа, аз не го знаех и двойка, Смолив. После го правих де. После не направих кой знае колко висока, ама четворка. Не съм гений все пак. Не съм от гениите на класа. Извинете. Та пещера беше прекалено малка. Но не. Феклички, клад. Шлюп. Де. Нагоре и нагоре. Всекъде ще излезна. Ирония. Аз ничего няма имам доста вече. Както видяхте в миналия. Нали казах. Не се няма. Чао. Чао, мой човек. Не искам да се занимавам с тебе. И проче много хубаво. Много не ги харесвам. Може да го оцеля. Ето. И засяхме довечки. Също си имаме тия две чугърки. Виждате къде бях. Тук съм зад почнатия замък. И хора, ако да ви кажа, нали, че преди този канал имах още един, който го изтрих. Или може и да не съм го изтрил, но май го изтрих. В който просто се лигавих. Не го взех на сериозно, нищо такова. Само се лигавих, даже качвах. Да не казвам, че снимах с камерата на единия телефон на другия. Снимах другия екран на другия телефон. Отист бях. Нито го вземах на сериозно, нито нищо. И даже снимах без глас. Не говорих, бях спрял звука.
30 минути минутни, тогава да намеря откъде се спира звука. Защото като ви казах, бях пълен аутист. Умрейте. Аз сега, защото не искам да си хабя брадвата. Без панитра тяло имам доста. Да не си хабя много. Пак гибам с един хит. Извинявам се. След ли си много калино стрелям, иначе 26 колко оставим това и ще... Единия път говоря много, другия път не говоря, направо не знам я вече. Чуя се какво да говоря и аз, защото без това сега започвам с YouTube и не знам какво да приказвам все още. Не ми се сърдите. О, мале, колко имам тук. Аз преди защото въобще не го взех. Не го ползвах. Какво съм правил тук? Да, тук... Аз защото преди не можех да се ориентирам. И слагах тези факли на мен, за да знам откъде е изхода. Прекалено често. Зомби? Не те харесвам. Все още понякога пак се губят. Не мисля, че има хора, които не се губили или не се губят още. Не. Вече почти никой не се губи. И да ви кажа още нещо, не че спомням. Може в някой клип или в някои клипове да играя с една моя приятелка. Може, ако тя иска да. Ако тя иска. Аз ще предложа, ако иска може да направим поредица на survival оцеляване или нещо. И предложите на какви игри искате да снимам. Защото да гледате на една и съща игра, например на Minecraft или на някоя подобна, не знам. Може да снимам на Mobile Legends. Имаше още една, но и забравих името, на която сега играя и съм на 35 левел май. Не съм сигурен, или на 35 съм, или на 36, не знам. Предложите, например, на това свободно място, вместо да седи свободно, ще махна това дърво сигурно. Тук ще очистя, ще махна и това. И ми предложите какво да направя. Не знам, просто предлагайте ми какво да строя в този свят и за тази поредица с тази приятелка. Предложете, по-точно кажете, ако искате, ако ви харесва и сте съгласни. И така.
Ще я питам и ще видим. И... Чакайте. И това ще бъде от мен.